Здравейте отново с въпросите ви. Николай Иванов се интересува от оценка за представянето на Шарл Люклер като пилот. Дали от друга страна престоя му във Ферари, по-скоро към края си, евентуално къде би могъл да продължи кариерата си, ако се стигне до раздяла с Ферари в обозримо бъдеще. Вижте, Шарл е изключителен талант, много бърз пилот, много надарен пилот. Според мен все още не завършен като състезател, все още много емоционален, в много отношения той няма притръпналостта към тежки ситуации, към проблеми, с които тя да се справя. Скоростта му е на лице, прави грешки, което е абсолютно видимо за всички и броя им не е малък. В крайна сметка очакваше се, че след 2019-2020 година, окей, колата беше много лоша, 2020-2021, но миналата година също имаше пропуски, които не бива да прави пилот с вече негови опит и неговата позиция да си лидер в Ферари. От друга страна, напрежението около него и около Ферари е толкова голямо, че е напълно обяснимо ти да не можеш да постигнеш добрите резултати и постоянно да си поставен под свръхнапрежение, и това води до тези проблеми. Но в крайна сметка мисля си, че това постепенно трябва да се изчисти в неговото каране. Сега, дали той ще се раздели с Ферари, една голяма тема, по която в крайна сметка много се коментираше в Падока, аз спомням голяма част от колегите от Джеда, дали той не е време да се раздели, да потърси някаква позиция, примерно в Мерцедес, дори колега попита, не е ли добре Хамилтън и Шарл да се разменят, нали? Хамилтън да смени Мерцедес и да отиде в Ферари, ново предизвикателство, Шарл да отиде на негово място. Честно казано, аз не виждам това да се случи реално, защото вързаностите на двамата с двата отбора в момента са такива, че едва ли това е реалистично или поне в близък план. Още повече, че Мерцедес така или иначе вече не са в онзи пик на развитието си, в който бяха само до преди 2-3 години. Така че отиването в Мерцедес, ако те трябва да извървят отново целият път до качването до върха, това ще отнеме може би същото време, каквото се очаква да отнеме евентуално развитието в Ферари. Просто въпрос на гледна точка, кой от двата отбора по-бързо или изобщо би могъл да влезе в така топ кондиция отново. Защото няма кой да погледне така ясно в бъдещето и да подскаже, както на времето на Хамилтън, Ники Лауда и Бърни Еклстън му подсказаха, че всъщност следващото голямо нещо ще е Мерцедес, защото там се инвестираше изключително много, там се развиваха нещата. И голяма част от хората, които наистина разбират от тези неща, бяха наясно, че Мерцедес, ако не това, което постигнаха, разбира се, никой не очакваше, но поне ще бъдат много високо. Така че, според мен, около Шарл има достатъчно много хора. Един Никола Тот, например, които горе-долу следят много внимателно това, което се случва и може би разчитат с по-голяма степен на едно добро, съвнително скорошно развитие на Ферари. Дали ще се случи, според мен никой не може да знае, не случайно. Имаше много, как да кажа, много нека ги наречем слухове, че ангажирането на самия Васьор бе инспирирано точно от тази група, свързана с Шарл Люклер, защото Васьор е близък с Люклер, в крайна сметка двамата едва ли не заедно се изкачиха до Формула 1 в някаква степен, и ако Ферари направи тези стъпки напред, които огромната част от хората очаква да направи, би трябвало Люклер да се чувства и по-комфортно с Васьор в сферата на Ферари, отколкото в Мерцедес. Но пак казвам, напрежението в Ферари никой няма да спадне. Той постепенно трябва да притръпне, трябва да свикне с това. Ако си спомняте, и Макс беше с много повече грешки в началото на пътя си, но когато дойдоха и успехите, той допълнително се успокои. То просто е един такъв период на изграждане на спокойствието и на сигурността в вкарането ти, в работата ти, в сигурността, която ти имаш в самия отбор. Защото и сега, примерно, Сайнц
като негов съотборник е в някаква степен най-малка заплаха, защото Сайнц е стабилен пилот и той прави грешки, разбира се, но изглеждат много интересна двойка двамата и съвсем не е спокоен и от гледна точка на представянето на Сайнц Шарл Люклер, което също не го освобождава от така допълнителното напрежение, възникващо и по тази линия. Да видим наистина как ще се развие кариерата му. Според мен той е в състояние да бъде световен шампион. Просто трябва да се стигне до събирането на всички компоненти, за да се получи този резултат. Нали? Звездите трябва да се подредят и да видим един световен шампион от Монако. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.